Традиционното преброяване на белите щъркели в Русенския регион завърши. Оптимистични данни съобщиха от районната инспекция по опазване на околната среда. 374 възрастни и малки в общо 97 гнезда са открили специалистите. Поречието на Дунав е предпочитано място за гнездене поради богатия улов на храна. Най-населени са електрическите стълбове, по-рядко покривите на сградите и дърветата. А една двойка е свила своя кът на върха на паметника в село Долно Студена. Там, където гнездата пречат, са преместени на специални постаменти, издигнати от хората. В почти всяко русенско село има бели щъркели, които се отглеждат по 3-4 малки. И ако в страни като Холандия, Швеция и Белгия този защитен вид е на изчезване, то у нас са рядко с изоставените гнезда.